Състоянието на пшеничните посеви към момента е добро, въпреки топлата и суха зима. Очакванията на зърнопроизводителите са за валежи в близките дни, които напълно да възстановят житните полета. Имаме 1-2 пъти температура около минус 4-9 градуса. Това е в Добруджа. Очаквахме нещата да са по-зле за момента, но пшеницата в интерес на всичко се държи добре за момента. Влагата не е достатъчна. Тази година е около 90 литра дъжд, набрано от септември месец. Нужен е дъжд, нужна е влага. Очакванията са изключително добри, поне към този момент. Пшеницата наистина изглежда страхотно. Нямат нищо общо с това, което говорихме януари и февруари. Доста се промени пшеницата. Стоят си, за голямо съжаление, стоят фунгицидни, ще има фунгицидни пръскани и то доста. Имаше валежи, които бяха съвсем навремени за пшеницата. В никакъв случай не сме в влагозапасеността, която трябва. Доста под нивото сме. Влагозапасяването към момента е на много ниско ниво, затова е рано да се говори за добиви. Есента пшеницата на практика влезе с доста ръжда, която си стои в момента по нея и чака най-малкото поява на влага и светлина и топлина, за да излезе и да влезем да пръскаме. Много е, няма, най-вероятно няма да се случи, ако няма някакъв катаклизъм от тук нататък, няма да има кой знае какво редуциране на добива, поне не го очакваме. Но всичко това, да разбира се, зависи от времето от тук натам. Защото пшеницата почти през цялата зима и пролет, която караме в момента на 20 градуса температура и то от доста дълго време, брати, дори тази пшеница, която не беше братила есента, в момента си брати, продължава да брати, това си говорим и с колеги, което ме навежда на мисълта, че дори да имало нападение, имаше, това е ясно, дори в момента има нападение на места, пшеницата ще успеят да го преодолеят благодарение на силното братене, което се случва в момента заради времето. Необичайно топлото време обаче може да предизвика ръст и на други неприятели. А дано не. В смисъл, много се надявам да няма, защото те станаха изключително трудни пръсканията. Нали? Предполагам, голяма част колегите вече са запознати с проекто наредбата за номер 13, която е за опазване на пчелите и на пчелните семейства. На практика се оказа, че ние ще бъдем в невъзможност да пръскаме. Наредба 13 за втори път се подлага на дискусия от Министерството на земеделието. Тя предвижда инсектициди да се прилагат само през тъмната част на денонощието с наземна техника. За мен лично е необяснимо по няколко причини. Първо, аз не знам и не знам колега агроном, който да знае инсект, който да не чака на луна светлина. Тоест пръскането ще е абсолютно безпредметно. Най-голямата драма обаче на тия пръскания нощните са неоскъпяването на това, което ще направим, защото това означава плащане на нощен труд. Най-голямата драма ще бъде за нас движението на машините по пътищата. Защото според наредба на АПИ ние нямаме абсолютно никакво право в тъмната част на деня да бъдем на пъти. Тоест ще се завъртим в един омагьосен кръг и коментари от типа на колеги пчелари ще спите на нивата. Нали? Някакси не, първо не е колегиален, второ водоноската няма как да заради толкова вода за цяла вечер пръскане и да стои на полето и да чака да се съмне, за да изляза отново. Искрено се надявам, защото на места ние нямаме проблем с пчеларите. Нали? Всеки от нас работи, от 30 години е позициониран някъде. Аз не съм чула в нашото землище, включително около нас, пчелар да има проблем с земеделски производител. В момента аз пръскам вложки, ние сме може би един от малкото овощари, колегите са уведомени, чуваме се по телефона, спокойни са, няма никакъв проблем. Изведнъж не знам защо в София отиват хора, които освен да викат и да търсят конфронтация с зърнопроизводителите, не се случва абсолютно нищо друго. Нали, не се търси някакво решение, което да е адекватно и което да помага и на пчелари, и на зърнопроизводители. Истината е, че ние няма как да съществуваме един без друг. И никой не желая конфронтация. Никой не желая да уморя пчелните семейства. По-странното за мен е, тази година имаше една среща с заместник-министър Виргиния Кръстева. Оттам излезе една справка за развитието на различните сектори в регион Добрич. И там беше обявено от Министерството, че на практика пчелните семейства в региона са се увеличили с 77% за последните 5 години. Тоест, ако приемем, че ние сме недобросъвестни зърнопроизводители и унищожаваме пчелните семейства, аз нямам адекватно обяснение на това как са увеличили те. И ние не говорим за 2%, говорим за 77%. Тоест сектора със сигурност е, със сигурност му е трудно, както на всички в България, това е ясно, но ние не сме врага в тази ситуация. Друг базов проблем, който се очертава пред зърнопроизводителите, е колебанието на пазара, свързано с пандемията от коронавируса COVID-19. Търговията, борсовите цени навсякъде падат. Пада и петрол, пшеници, царевици.
Ни, до сега Европа и света не са изпадали в такава обстановка, нали, необичайна. Никой нищо не знае, а незнанието поражда един стрес и сътресение по борси, сини навсякъде. Нашата продукция обикновено се реализира в Европейския съюз, една част в Китай и Азия. Азия и Африка. Малко в Африка, но 80% от продукцията ни е за Европейския съюз, говоря за износа на пшеница и царевица. Няма как един световен проблем здравен да не доведе до катаклизми. И то ги води. Цените се сринаха на стоката. Ясно е, че има карантина на корабите, които пътуват към Китай. Ясно е, че има карантина и от кораби, които излизат от Китай. Ние търгуваме с цял свят, което означава, че това ще бъде засегнато. Неминуемо ще не засегне. Хубавото, може би, ако това е хубаво в този случай, че ако падне цената, тя ще бъде паднала и в България. Тоест сектора в България, когато говорим за мелничари, няма да усетят повишение на цена на стоката. Лично аз се надявам света да може да се приготви и да преживее този катаклизъм, защото това е катаклизъм, това е ясно. И много се надявам цените на нашата продукция пък да се върнат на нива, които са адекватни за труда, който полагам. България е износител на хлебно зърно, затова разполага с достатъчно количество пшеница и брашно. Спадът на цените им на големите търговски борси не предвещава покачване на стойността на хляба, заявяват зърнопроизводителите. Да, има достатъчно брашно и зърно, има запас България. Смятам, че това няма да е проблем. Проблем, ако има проблем, ще е проблем с стоки, които се внасят обикновено при транспорта, но няма да е толкова се заема, аз не виждам. По принцип, България е износител на пшеница и зърнени култури, така че запас нашата страна винаги си има. Що се отнася до тол системата, специално за добруджанци, тя е облегчение, защото разходите им за транспорт до пристанищата намаляват. Но в момента всички товарни автомобили се движат в региона без винетка и без платена тол такса. От тук до Варна нямаме плащане на тол такса по никакви от Силистра до Варна, да говорим, или от Русе до Варна, като пресичаш един път по този, който е. За мен смятам, че това е нормално и поне за сега, поне от нашата дестинация, няма да имаме завишение на цени за тол таксата. Защото ще ви дам пример, една еднодневна винетка е 28 лева, беше на камион. Едно преминаване по магистралата от край до край ти е 16 лева или 13, ако тръгнеш за Шумен. Така че смятам, че тол таксите няма да окажат такова влияние. Ще окажат на далечни дестинации, които идват до пристанище. Но това всичко зависи от локацията и къде си позициониран. Едни имат едни предимства, други имат други предимства –